Представи се и ни разкажи за твоя старт в L-Control. Здравейте, аз съм Георги Демирев и съм студент в Техническият университет в София, четвърти курс. Тъй като висшето ми образование в областта на електроинженерството, електрониката и автоматиката, аз имам желание да се развивам в тази област. L-Control подкрепи професионалното ми развитие, първо с това, че ми предостави възможността за двумесечен платен стаж. Това ми помогна да си отговоря на много мои въпроси. По време на стажа в компанията имах възможността да се запозная отблизо с конкретната работа на отдела. Бях потопен в реална работна среда, не само наблюдавах работата на екипа, но и активно участвах наравно с колегите. Нещо повече, работихме заедно по обекти на компанията. Колегите ме въвеждаха в работните процеси, чувствах се не като страничен наблюдател и присъстващ, а като участник в процесите. Запознах се с думата наладка, дума, която е много разпространена в техническите среди. Това е настройка и пускане в експлоатация на машина. Доволен съм, защото видях на практика нещата, които учим в университета, което ми беше много полезно след това. Определено съм впечатлен от професионализма в работата, от фирмената етика и култура, от коректното отношение, работата в екип, подкрепата и като цяло стандартите във фирмата. Към настоящият момент съм стипендиант на компанията, което ми дава сигурност и спокойствие, че след дипломиране ще мога да се реализирам като инженер в утвърдена компания. Вярвам, че L-Control предоставя реална възможност за професионално развитие на млади хора в сферата на енергетиката, електрониката и автоматиката. Благодарен съм за тази възможност и за подкрепата и съдействието на целият екип.